Здравейте, аз съм Нори. Хайде с мен на шопинг. Ще ви закарам на много хубави магазини в Лондон. И така, отиваме на магазините. Този квартал на Лондон много ми харесва. Flyers Squares. Имам всякакви магазини, които желаете. И то от най-хубавите магазини. Сега сме на Zara Home. Ще ви покажа новата колекция и много промоции има на Zara Home. Това ми е любимият магазин на Zara. Това е новата колекция на Zara. А това са уникални свещници, кученце, ако имате морска тематика. А тези възглавници са тен. Тези лампички също са много хубави. Зависи какъв декор искате в къщи. Аз определено обичам декор и с това се занимавам. С интериорен дизайн. Zara имат уникални неща. Вижте какви са интересни. Много са интересни. Това е за барбекю. Ароматите ми просто са уникални. Препоръчвам ги. Аз имам от тази серия свещи и казвам ви, уникално миришат. Уникално и дълготрайни. Thank you. Thank you. Мислиш, че от другата страна се влиза. Но влезнах вече. Този кос много ми харесва, защото материята на тяхните продукти са много хубави. Имат уникални работи, зависи какво търсите. Кос ми харесват, препоръчвам ги. Материята е страхотна. Те изглеждат много хубави. Ароматите им са хубави. Ето го ало. Hello. Ало имат уникални неща. Ето това мисля да си го взема. Ало изглежда. Добре, вие какво ще кажете? Взехме си от Ало екипче. Харесвам тази марка. Много са хубави. Материята е много хубава. За спорт.